Здравейте, приятели! Продължаваме да се чистим, като днес ще направим един ритуал, който ще ни чисти от нашия собствен негатив, който ние сме създали самостоятелно. Нали? Това се нарича самоуроки, самопорча, самовнушение. Това е когато имаме негативно мислене или имаме някакви блокажи. Примерно много често се случва, такава ситуация, където примерно човек пита дали нещо ще се случи в позитивен аспект. Например, ще ме вземат леди къде си на работа и ти му гледаш и правиш диагностика и му казваш да, отговор е положителен и той след малко ти се обажда и казва не ме взеха на работата. И нали, ако този същия човек не беше си гледал, не беше питал по въпроса, нали, щеше да му се случи това, което трябва да му се случи. Нали, това е вътрешна програма, която самоурочасва, която саморазрушава и която самосаботира човек. Нали, такива програми ще чистим, както и когато примерно му кажеш на човека, че ще му се случи нещо хубаво, пък на него му се случва нещо наобратно, когато той сам си ги предизвиква тези неща. Причината за това явление е когато примерно човека има вътрешна вина, смята, че не е достоен да бъде щастлив, не вярва, че може да бъде богат и успешен, не вярва, че може да бъде обичан, в смисъл може да живее с идеята, че е грешен, че е недостоен и лош човек. Всички тези мисли, програми, внушения, убеждения, вярвания, както и патерни всевъзможни, които имаме, това са пак такива убеждения, като например всички мъже са свине, парите са зло и всякакви такива неща. Или като например, че всяка жаба да си знае гьола и след като си се родил беден, беден ще умреш. Нали, това са такива патерни, нали, така се наричат убеждения, с които човек живее и подобни неща му пречат да бъде щастлив. И днес ние ще чистим тези въздействия, нали, тези програми, които ние сме създали, и когато имаме такива програми, то това служи за основание, за да може и други да ни вредят. И ние ще изчистим тези програми, които сами сме създали и негатива, който сме привлекли към себе си. Вследствие на това, че сме имали такива негативни програми и сме направили нали, сами сме направили така, сме предизвикали, че да ни нападат всевъзможни врагове, да ни правят различни магии. Нали, от вътрешната мисъл, че заслужаваме такова нещо да ни се случи. Имаме прекрасен алтар, благодарение на вас и на вашите подаръци. Благодаря ви много. И също така не се занимавайте с хора, които примерно ме плюят. Нали, даже и колеги такива. Това не са колеги. Всеки един истински практик знае, че той е представител на висши сили и че той е просто проводник и е просто работник на конкретната сила. Той е посредник между съответната сила и хората, при които е пратен. Всеки един човек, всеки един практик знае, че другия практик е представител на висша сила и по никакъв начин няма да тръгне да плюе, да злослови, да критикува работата на другия практик. Така че тези, които примерно плюят, критикуват работата на колеги, те не са практици. Висшите сили за това нещо много наказват, защото примерно нали, човек, който служи на висшите сили, било то свещеник, било то нали, човек, който е лечител, целител, маг,
той е представител на висшата сила и всяка критика и обида към този човек, тази сила я таксува, нали, като лична към себе си. И примерно магични войни между двама практика, които са истински практици, не може да съществува, защото висшите сили са ни изпратили на земята за да работим, а не за да се занимаваме с глупости, и веднага се прекратяват отгоре подобни неща, като се скарват на съответните практици. На мен лично са ми опъвали ушите по този въпрос и нали, такива хора, които не спазват тези правила, не са никакви практици. Така че, нали, не се занимавайте да спорите, да убеждавате каквото и да било. Тези хора за мен са спонсори. Иначе благодаря, че ме защитавате, че се застъпвате за мен. Нали, истинския практик, този, който служи на висшите сили, оставя делата, труда му и резултатите да говорят. Тъй като най-основната цел, която е тук на земята, е да си свършим работата. И сега започваме да се чистим от собствени грешки, от негативни мисли и програми. Изчистват се всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на всевъзможни черни магове и черни практици. И се примахва всички всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, дмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи програми, с глас, завист, злост, слова, дела, мисли, всички всевъзможни съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници, уроки, самоуроки, порчи, самопорчи, проклятия, самопроклятия, настройки, самонастройки, както и дадения став със силата на руните, глифите и литерите, намира и унищожава всички грешки. Кажете своето име. Грешки, косяки, самосглази, неудачни работи. Изчиства. Кажете своето име. От последствията на моите неудачни работи, опити да се изчистя или неудачни ритуали, ако съм провеждала, кажете своето име. Както и от всичкия негатив, който има кажете своето име. Който има заради тях. Виждате ли колко сме работни? Освободената енергия се пренаправя за увеличение на, кажете своето име, благосостояние, благополучие и просперитет. Дадения став започва своята работа след активация с огън, без вреда, за, кажете своето име. Физическо, психическо здраве, без материална вреда, за, кажете своето име. И близките, кажете имената на близките си. И домашните любимци, кажете имената на домашните любимци.
Унищожаваме експресно всичкия негатив, който сме самосъздали. Порчи, самопорчи. И сега ще унищожим всичко, което е създадено и придобито следствие от този негатив. Всичко, което сме привлекли, е вредно за нас. Нека със своята сила дадения став разрушава всички кълдовски замки, непрогляди и морки, закълцовки, чести освобождава. Кажете своето име. От абсолютно всички насочени и направени към кажете своето име. Враждебни, вредоносни за кажете своето име. Кълдовски и магически въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение от всички известни и скрити за кажете своето име. Източници с цел да се разрушат и свалят защитите ми, а също така и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Нека със своята сила дадения став разрушава всички кълдовски замки, непрогляди морки, закълцовки, чисти освобождава. Кажете своето име. От враждебни, вредоносни за мен кълдовски въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение, от всевъзможни източници, от черномагически ритуали и въздействия, от всевъзможни въздействия чрез гробище, от закълцовано вакълдъство, от порчена смърт, от порчена старост и уродство, от порчена отнемане на младост, от всевъзможни кълдовски въздействия на финансов крах, на закритие блокажи, на финансовите и паричните канали, на нищенска доля, вдовство и развод, от всевъзможни проклятия, от глас, от самозглас, от уроки, от самоуроки, от проклятия, от самопроклятия, от прикорми, от привороти, от вороти, подклади, мороки и уморочки, от заговори, наговори, шепотки, приговори, заклятия, заклинания, от кълдовски и магически въздействия на подчинение, на переклад кълдъсва, болести, уродство, старости, злощастие, нищета, бедност, безпаричие, безработица и със своята сила дадения став напълно и безвъзвратно унищожава всички тези въздействия. Нека със своята сила дадения став разрушава всичко, което кажете своето име. Е създал от началото на своето сътворение до ден днешен, както и да разрушава това, което се създава в бъдеще, като негативни мисли, програми, внушения, убеждения, вярвания, ги превръща изцяло в прах, като освобождава, кажете своето име, от последствията от този негатив, който кажете своето име, е създал. Нека със своята сила дадения став разрушава всички кълдовски замки, непрогляди морки, закълцовки, чисти освобождава. Кажете своето име.
от всевъзможни опити да се насочат и отпратят към, кажете своето име, негативни, враждебни, вредоносни, колдовски въздействия с цел да лишат, кажете своето име, от благосъстояние, благополучие, удача, успех, щастие на всички нива, във всички сфери на живота, на, кажете своето име. С цел да се затворят всички пътища и дороги, да се вържи късмета, да се закрият финансовите канали, паричните канали, финансовите потоци и да се попречи на процветанието на, кажете своето име, благополучието и свободното постъпление на финанси, пари, подаръци към и всевъзможни блага към, кажете своето име. А също така да се затворят всички пътища и дороги, възможности, способности и да се поставят препятствия, блокажи, прегради за, кажете своето име, трудоустройство и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Дадения став със своята сила разрушава всички колдовски замкини, прогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава всички, кажете своето име, парични и финансови канали, парични и финансови пътища и постоянно насочва и привлича към, кажете своето име, финансови потоци, материални блага. Дадения став разрушава всички колдовски замкини, прогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава, кажете своето име, от абсолютно всички насочени и отправени към всички, кажете своето име, враждебни, вредоносни, колдовски въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение от всевъзможни източници, цел да лишат, кажете своето име, здраве, от физическа жизнена сила, енергия, красота, обаяние, също така от каквито и да било способности, качества, достоинства, перспективи, уважение и признание от обкръжаващата среда и хора, високоплатена работа, богати, финансови, парични, щедри клиенти и работодатели, професионален, социален, персонален и финансов ръст, успех и процветание и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Дадения став разрушава всички колдовски замкини, прогляди и мороки, закълцовки, чисти, освобождава, кажете своето име. От всички насочени и отправени към, кажете своето име. Враждебни, вредоносни, магически, мистически, астрални въздействия, планети, в същото число от въздействия, открити кажете своето име. Природа, характер, произхождение, източници от всевъзможни същества, сущи, духови, демони, призраци, фантоми, куби, сукуби, импланти, подселенци, програми, подпрограми, всевъзможни предмети, обекти, субекти, енергия, материя, а също така и от тяхното проникване в, кажете своето име, тяло и тънки тела. И със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Дадения став разрушава всички колдовски замкини, прогляди и мороки, закълцовки, чисти, освобождава, кажете своето име. От насочени и отправени към, кажете своето име. Враждебни и вредоносни, магически, мистически, астрални въздействия, планети, в същото както и
примахва всевъзможни порчи на неудачи, разорени от порча на загуби, порча на имущество, благосъстояние, благополучие, здраве, от порчи на дела, от порчи на задумки, от порчи на короба, от порчи на сундуки, от порчи на транспорт, от порчи на аварии и разруха, а също така от всевъзможни други негативни програми и подпрограми и въздействия. Изчисва от сглас, самосглас, порча, самопорча, проклятия, самопроклятия, заклятия, самозаклятия, ритуали и обряди, изпратени против, кажете своето име, или които имат негативно влияние върху процветанието, кажете своето име, както и кажете името на своята фирма, ако и бизнес, ако имате такъв. А също така изчисва от порчи и самопорчи на пари и богатство, от порчи и самопорчи на празни портмонета и джобове, от порчи и самопорчи на нищета, от лути порчи и самопорчи на разорение и дълги и дългове, от порчи и самопорчи на кариера, от порчи и самопорчи на успех, от порчи и самопорчи и проклятия, самопроклятия на затваряне на пътищата, вързан късмет и на пътища, от порчи и самопорчи на закритие на дороги и пътища, на денежни, на финансови канали и перспективи. Примахва се порча, самопорча на короба, на сундуки, на таро, на руни, изчиства се от порчи и самопорчи на маята, на сухота, на худо и погано и условна съдба, от закълцована негатива, също така и от всевъзможни други деструктивни програми, подпрограми и въздействия. Дадения став разрушава всички кълдовски замкини, програди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава. Кажете своето име. От всевъзможни отрицателни, магически, кълдовски, видовски, магически, енергетически, враждебни, вредоносни въздействия от страна на всички известни и скрити, кажете своето име, врагове и техните помощници, от всички отрицателни, магически, кълдовски, враждебни, вредоносни въздействия към, кажете своето име, от страна на всички известни и скрити врагове на, кажете своето име, от всички колдуни и колдуници и всевъзможни други практици, при когото, който и да било е поръчвал, поръчва и ще поръча враждебно за, кажете своето име, кълдасво и при всевъзможна и при всеки опит за вредоносно въздействие на, кажете своето име, и със своята сила дадения став веднага, напълно и безвъзвратно разрушава всички тези въздействия. Дадения став със своята сила разрушава всички кълдовски замкини, прогляди, морки, закълцовки, чисти, освобождава. Кажете своето име. От абсолютно всички откати, обратни удари, побочни бинарни явления на ставове и други ритуали и кълдовски въздействия и магическите и кълдовските грешки на, кажете своето име, и близки и близките, напълно разрушава всички откати, обратни удари, побочни бинарни проявления на ставове и кълдовски въздействия, магическите и кълдовските ошибки на, кажете своето име, и неговите близки, злощастието, бедността, нищинската доля, злата удача и безработица, магически въздействия на переклад, кълдасва и болести със своята сила дадения став напълно разрушава всички проблеми и болести на, кажете своето име,
всички тези въздействия и всички негатив. Дадения став разрушава всички колдовски замкини, прогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава. Кажете своето име. От магически въздействия, изпратени с цел да се създадат всевъзможни скандали с когото и да било из обкръжението на. Кажете своето име. Познатите и чуждите за. Кажете своето име. Хора да създадат всевъзможни проблеми с власти, авторитетни инстанции, да създадат всевъзможни съдебни процеси, с който и да било, да изпратят и да наведат на. Кажете своето име. Всевъзможни глоби, финансови загуби, финансови убитки и потери, а също така да изпратят и наведат на. Кажете своето име. Уволнение от работа, откази във важни въпроси и дела в това число и отказ над устройство на работа. И напълно разрушават и отстраняват всички прегради, блоки, препятствия, всевъзможен характер, произхождение и природа и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия и всички негатив. Дадения став разрушава всички колдовски непрогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава всички чакри на. Кажете своето име. От всевъзможен негатив, от зло, враждебно и вредоносно колдовство, меко и хармонично за. Кажете своето име. Без вреда за психическото, физическото здраве, благополучие, благосостояние и имущество и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия и целият негатив. Дадения став със своята сила разрушава всички колдовски замкини, прогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава разума на. Кажете своето име. Разум, дух, душа и тяло от негатив, блокажи, блоки от зло, враждебно и вредоносно колдовство, без възврата на този негатив, обратно към. Кажете своето име. И семейството. Дадения став разрушава всички колдовски замкини, прогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава. Кажете своето име. От всевъзможни поставени, прикачени на. Кажете своето име. Канали и присоски с цел да се източват от. Кажете своето име. Жизнени сили, енергия напълно и завинаги безвъзвратно отсича всички канали и присоски от. Кажете своето име. А също така всички канали, които са поставени и прикачени на. Кажете своето име. С цел да се изпраща враждебно и вредоносно колдовство, негатив, болести, бедност, злощастие, безработица и зла доля със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези канали. Както и се унищожават всички си възможни и съществуващи крадници и обменници. И се наказват тези, които са крали, като ги предаваме на Висшия съд. Дадения став със своята сила разрушава всички колдовски замкини, прогляди, мороки, закълцовки и дава на. Кажете своето име. Всичката информация за своята работа, съвети и отговори на въпроси чрез сънище, всевъзможни други достъпни за. Кажете своето име. Методи. Дадения став със своята сила и силата на боговете получава енергия от космоса и всички врагове на. Кажете своето име.
постоянно изпълва, кажете своето име, положителна енергия, физически сили. Дадения став с момента на активация работи под защитата и покровителството на боговете, меко и хармонично за, кажете своето име. Без вреда на благосостоянието, благополучието и имуществото, без да пречи на работата на другите ставове, които са активирани от мен, както и на другите ритуали, които са активирани от мен. С този став може да се ходи на църква и да се провеждат всевъзможни въздействия върху група хора, всевъзможни магически, енергетически практики. И кажете своето име. Свободно извършва своя енергообмен с околната среда, Вселената и всички свои задължения, права и мисии. Дадения став разрешава и на мен да провеждам с, кажете своето име, всевъзможни лечебни и защитни въздействия. Дадения став безпрепятствено позволява на, кажете своето име, по своя воля да произвежда абсолютно всевъзможни въздействия на всевъзможни обекти, предмети, хора, група хора и животни. Активирам дадения став с името и силата на Один и всички други богове и богини от Асгард, с силата на Висшия съд, с съвета на 9, с съвета на 12 и изгаряне. И той започва своето действие веднага и след което застава като защита. На, кажете своето име. Гледате го, ако ви понася всеки ден за бързи резултати, на който не му понася много добре, гледа през 3 дена, през 7 дена или през 10 дена. Ако ви е много негатива и искате бърза промяна, ги гледайте всеки ден. Ще има си странични ефекти, когато има негатив, но когато негатива започне да изчезва, страничните ефекти изчезват също. Гледаме го на принципа на другите ритуали на моя канал. Като един път е гледан съответния ритуал и сте си казали името, после можете да спите. На него можете само да го слушате, можете да го пускате и без звук. Екрана просто да е срещу вас. И гледате рекламите, палите свеж или правите добро дело. Ако не искате да гледате рекламите, палите по-голяма свещ. Благодарим на Один и на всички сили от Асгард и на всички сили от канала Валкирия, с които ни покровителстват и ни помагат да се изцелим. Благодарим! А на вас, приятели, пожелавам всичко най и ви чакам с добри новини. Чао, чао!